Какво мислиш за все пак за слизането на този терен, на по-ниския от президентството? Според мен това ще гледаме втора серия на сериала Решетников, защото влизането на Румен Радев в политиката става първо по едно профилиране, което е възложено от Центъра за стратегически изследвания начало в Русия, начало на който стои самия Решетников. Той е възложено на Българска социалистическа агенция, която определя профила на печелившия кандидат 2016 година, в който той се вписва добре. Това самия Решетников си го разказва. Той го разказва сам. Нали? Това не сме го измислили ние двамата. След което е намерен подходящия човек, още повече натовски генерал. Между другото, има един такъв въпрос, който всеки се задава. Как така се пробутва натовски генерал на електората на БСП? Отговор е следния. Проучването тогава е показало, че в БСП отношението към НАТО е позитивно на онзи етап. Защото той е смисъл, още повече бивш член на БКП, той самия е бил член на БКП, така натовски генерал, приемат го, като самия Решетников в едно интервю казва следното, че е разговарял с Корнелия Нинова и с някои от ръководните кадри на БСП и тогава е поставен въпроса за излизането на България от НАТО, на който е получил отговор сега е рано. Тоест, ще дойде време. И освен това, самия Решетников заявява, че една от задачите е да се подмени българския проевропейски елит, който е пяната на българското общество, цитирам, но това много зависи от фактора Тръмп и от фактора Путин. Това са негови думи, заявени в интервю. Между другото, това интервю, за което говоря, по руската телевизия, има го, който иска, може да го види, има го в интернет. Може да го види, с елементарни ключови думи може да го намери. Това интервю протича под надслов провал на Запада в президентските избори в България. Тоест, това е една много реалистична оценка, която дават руските медии и самия Решетников на явлението Радев. Похвалили се, се казва. Да, така че това е една операция, в която съвместно са участвали и нашата партия, любима партия БСП, услужлива социологическа агенция, която, не искам да й казвам името, която плътно работи в тези години точно в тази посока. Да, много правилно оформила профила. Разбира се, това има работа, това са професионалисти. И разбира се, тук ключова роля изиграва и самия Николай Малинов, който знаем какво представлява. Нали, човек, който никога не е криел, че работи в полза на Русия. Шефа на движение Русофили. Който мисля, че беше в Магнитски вкаран. Да, той е май в Магнитски. Той е в Магнитски, да. И награден лично Владимир Путин. Да. Това е всъщност начина, по който той се бива отличаван и бива показан. Ето го нашия човек, както се казва. Да знаете. Така че, ако трябва да говорим за Радев, трябва да припомняме тези неща и да имаме предвид, че може би ни предстои това, което казах. Какво ще